този там, бе? Къв си ти, бе? Какъв е този полицай ли? Какъв е? Какво правиш тук, бе? Хванал съм най-бързото живот на света. Абе, стани като ти говоря. Абе, ще избяга. Абе, как ще избяга, бе? Абе, той е най-бързото живот на света. Ще избяга, бе. Аз ще го фана, бе. Едва съм го хванал, ти казвам. Аз ще го фана, бе. Да ви избяга. Абе, не е, Добре. давай. Кой ти е? Абе, това е, Видя ли, аз ти казах, че е най-бързото и сега се избяга. Едва съм го хванал и ти казвам, значи много е бързо. Сега само да направиш те... Кой ти дай? Аз сега, видя ли? Хванал съм най-бързо живот на света, ще избяга, бе. Не се смейте, бе. Хванал съм, Хванал съм. Да свалям гащи или 10 лева? И аз ще кажа ми, сваляй гащи към по-добре, защото няма ми дай 10 лева, защото няма ми станат гащи. Вижте новата мода. Бендена, Гучи бендена.